Да, има вариант, когато купуват повече, зависи колата на добра цена. И зелето, и тиквата. Иначе през другото време не толкова. Гляда е качествено и ефтино, което малко се получава. По-малки размери търсят определено, защото една тиква излиза около 10 на килограма. На голямата тиква, на хората, което е 10-12 лева тиквата идва. Аз така по 1 лев, лев и нещо. А спрямо миналата година цените дали са се повишили? И има малък скок, но не чак толкова. Да, не чак толкова голямо.